Здравейте! Добре дошли отново в кухнята на Chili Hills. Ние сме в нашата фермичка. Днеска времето е гадно и решихме отново да се отдадем на кулинарията. Бяхме планирали да съдим градината, да съдим някои от лютите чушки, разсъдите, които много от вас взимат също. Вярвам, че и вие сте в подобно положение, но за съжаление дъждът не ни позволи днес. По едно време имаше даже и ураган. Температурите рязко спаднаха, затова решихме да напалиме печката, да си останем вътре, въпреки олекотените мерки напоследък, решихме да си седим вкъщи и да готвим. Решихме да сготвим една традиционно българска рецепта, но с естествено нашия Chili Hills твист. Това именно е пиле лютика, или по-азиатски казано пиле лютика. Останете с нас! Лютиката, доколкото знам, произхожда от северо-западния край на България, Врачанския Балкан, там горе някъде, не знам доколко това е вярно. И представлява една манджичка, която е с първо изпечени червени и зелени чушки, после изпържени с пиле, доматено сосче, подправки, пикантно, супер. Това, което ме грабва в тази рецепта е два вкуса. Единият е опушения и другия лютивия. Въпреки че оригиналната рецепта за лютика не е дори люта. Това ме води на мисълта, че имаме много такива продукти в България, които носят гръмкото име люта, или лютика, или лютеница, които дори не са люти. Именно за това ние решихме да вземем нещата в наши ръце и разработихме рецепти, както направихме и с лютеницата. Разработихме в 3 различни степени на лютивост, като имаме естествено и най-лютата лютеница в света, Каролина Рипър. Така възнамеряваме да направим и с лютиката. Това е наша интерпретация, която мислиме, че ще ви хареса, ако обичате люто. Така, за днешната рецепта нужните продукти ще са следните. Естествено, героят в нашото ястие ще е пилето, което ние предварително сме транжирали и сме отделили 4 парченца от бучетата предимно. Гърдите сме ги складирали за някое друго ястие, а пък трупа на пилето или кокалите сме ги сложили да се варят за един хубав пилешки бульон, който също ще използваме в тази рецепта. Други наши съставки са червени и зелени чушки по 2 глави лук, 1 домат, 2-3 скалитки чесън по избор, съответно черен пипер, сол, олио или някакъв полег зехтин, в който ще запържим всичко, и най-важните подправки. Това са нашия Chili Hills пушен червен пипер, чипотле морита, която е уникалната чушка, за която ще разкажем след малко, и нашата любима балканска сол, без която ние не можем да живеем. Така че да пристъпим към готвене. Както всяко едно готвене в нашата кухня, така и това започва с естествено една чаша хубаво вино. В случая ще си сипем едно червено вино, защото ниските температури позволяват това, и започваме. Така, нека започнем. Започваме първо с... ще сложим чушките да се печат на нашия грил тиган, на нашия импровизиран котлон, който сме монтирали специално във ваша чест. Докато се печат чушките, ще си нарежем и нашия лук. Лука го режем горе-долу на ситно, за да може да го запържим заедно с пиленцето. Лукът ни е готов. И сега чакаме мазнинката да загрее малко, за да сложим и пилето. Пилето ще го сложим в един съд и ще го поръсим с малко брашънце, за да избегнем залепването му в тигана. Не е лошо да си изцапаме малко пръстите в случая. Така, докато чакаме мазнинката, можем да си нарежем и двете скалитки чесън.
чесън сигурен на по-едро, защото обичаме да усещаме парченцата. Така, имаме си чесънчето и може да пристъпим към слагане на пилето в тигана. Пиленцето го слагаме леко да се запържи, до златист цвят, за да може да вкуси нашата мазнинка, която после ще си запържим и лука. Чушките започнаха да пукат, което е добър знак. Това означава, че ще имаме пукани чушки. Чесънът ни е нарязан, лука ни е нарязан, всичко друго ни чака. Виждаме, че пиленцето вече е окей. Можем да го извадим съвсем спокойно. Така. И в точно тази овкусена мазнина може да сложим нашия лук. Така, сега изчакваме и чушките, ще намалим още допълнително огъня и ще изчакаме чушките да се изпечат, а до тогава може да си направим нашата чипотле паста. Чипотлето е типична мексиканска чушка, люта чушка. Това всъщност е озряло червено халапеньо, което обаче е опушено и изсушено и опушено в един много дълъг период от време. Това е една стара рецепта още от времето на ацтеките, когато по този начин са се опитвали да консервират храната за по-дълго време, като са я опушвали и сушили в същия момент. Така че чипотлето божествен вкус, божествен мирис, божествен аромат. Чипотлето представлява точно това. Опушено в дълъг период от време червено халапеньо. За целта те използват и е много важно и дървото, с което се опушва. Обикновено се използва тяхното хикари или ябълков чипс или дърво, което е от рода на орехите, което придава допълнително един готин аромат. Чипотле моритата, всъщност чипотлето има доста различни вариации. Най-популярна е чипотле морита. Чипотле моритата е люта чушка, която е сушена в рамките на 2 дни, 48 часа до 3 дни. Има и други разновидности чипотле, които са вече използваеми предимно в мексиканската кухня, които ги сравняват с фас от цигара, толкова опушени, няколко дни. Но чипотле моритата е много популярна в мексиканската кухня и е задължителна съставка в Tex-Mex културата. Това, което ще направим ние с това чипотле е ще го попарим и ще направим една чипотле паста, която ще ни е много по-лесна за добавяне към различни ястия. От нея сигурно ще ни остане малко. Ще ви покажем и как да си я консервирате и сложите в хладилника, за да използвате за някое друго ястие. Ето, махнахме дръжките. Това, което ще направим, ще си го сложим в едно канче. Ще го залеем с вода, колкото да покрие, и ще го покрием с една чиника и ще го оставим така за 15 на минути, за да омекнат чушките, за да можем с пасатора да ги блендираме и направим една много готина чипотле паста. Ние се опитахме да направим наше чипотле преди 2 години. Бих казал, че беше до степен сполучливо. Направихме го с Скот от Smoky Mountain, един ресторант в Банско. Скот има жестока пушилня и не знаехме изобщо в какво се вкарваме. Накрая се оказа, че прекарахме около 3 дни около тази пушилня, сушихме нашето чипотле, получи се до някъде, но има още много да учим от ацтеките. И именно това е най-якото на лютите чушки, защото светът е необятен и има винаги какво ново да научиш. Но чипотле морита е едно от задължителните и много важни съставки във всяка една кулинария. Придава точно този опушен, пикантен, но не свръхлют
вкус и аромат на всяко едно ястие. Перфектен е за всякакви червени сосове, за всякакви къкрещи манджи, за чипотле майонези. Милиони неща могат да се правят с чипотлето. Тепърва ще ги вкарваме в нови рецепти, така че това е. Чушките са ни готови, така че ги вадиме в един съд. Перфектно изпечени, точно както ни се искаше. Изключваме котлона и може би ще сложим тук някакъв съд, за да ги запариме и за да може да ги обелиме малко по-лесно. Тук е доста задимено, защото имахме преди малко един инцидент с чипотлето, което се опитах да го пасирам и избухна, така че ще направим втори опит, благодарение на киното, може да си го позволиме. Така, лукът ни е вече готов, чушлетата са ни изчистени, можем да ги накълцаме и добавим към лука. Режеме си ги на ивици, на по-едро. Така, си почистим, може да добавим вече и чесънчето към самото ястие, да го разбъркаме и да усилим малко котлона, защото вече мисля, че е време за екшън. Така, през това време ще направим втори опит за пасиране на чипотлето. Надявам се този път да не избухне. Взел съм по-дълбок съд, в който надявам се да не ми изгърми в главата отново. Така, чипотлето е вече омекнало в горещата вода. Взимаме си един пасатор. Окей, малко по-добър вариант. И пасираме. Не е лесно. Има един люти аромат, колкото и да не е люто, си е люто. Чипотлето, между другото, е между 5 и 10 хиляди сковила. От слабо лютите чушки се води, но все пак. Пасираме до получаването на една хомогенна смес. Да няма парчета. Да няма люсти, да няма парчета, да няма семки. Да се получи една паста, средно гъста. Така, чипотлето ни е вече готово. Изтръскваме хубаво пасатора и мисля, че можем да го прехвърлим вече към друг съд. Ето. Това представлява нашата чипотле паста. Част от нея ще използваме, част от нея ще сложим в едно бурканче с малко оцет, малко сол в хладилника и ще ни държи вечно за други бъдещи готвения. Така, пристъпваме към разбъркване на нашата манджичка. Всичко се случва по план. Вече може да добавим и подправките. Както казах, черен пипер. Естествено всичко на вкус. Малко нормална сол. И естествено нашия отпушен червен пипер. Слагаме малко, защото все пак имаме и опушеното от чипотлето, да не говорим и за опушеното от самите чушки. Домата го режеме на малко купчета и го добавиме, като разбъркваме хубаво да се омеша с всички други съставки. В един момент всичко ще си пусне сосчето, вкусовете и ще се получи едно съвършенство в нашето тиганче. Така, може би сега е момента да добавим и чипотлето към цялото това нещо. Не мисля да прекаляваме, ще сложим, аз обичам малко по-лютичко, ще сложим 3 супени лъжици от чипотлето. Разбъркваме отново. Увеличаваме котлона и добавяме пилето в тигана.
Между другото съм включил и фурната, защото цялото това нещо ще влезе за 10 на минути в нашата фурна, за да се изпари цялата течност водата и да се получи едно гъсто готино ястие. Така, пиленцето също е тук вече. Можем леко да го забъркаме с другите съставки. И може би е време да добавим и малко от мащърката. Взимаме така богато няколко стръка от мащърката. И направо всичко кълцаме. О, божествен аромат на мащърка, обожавам. Така, накълцаме наситно мащърката и добавяме към нашето ястие. Забъркваме хубаво. Хубаво е да има капак. В случая ние нямаме капак, но пък може да импровизираме с едно тиганче, което имам под ръка. Така, оставяме го да къкри за 10 минути и оттам го слагаме на добре затоплена фурна на макс температура 220 градуса за още 10 минути и мисля, че сме готови. Така, манджичката ни къкри, перфектно. О, господи! Аромата е феноменален. Усещам чушки, усещам опушеното от чипотлето. Сега е момента да добавим малко от нашия пилешки бульон. Ще сложим около 2 черпака. Няма да прекаляваме, но е хубаво да сложим от бульончето, за да може всичко да съчетае. Ето това е желания ефект. Ще го оставим за още 10 минути да покъкри и оттам го слагаме в фурната за още 10-15 минути. Така, минаха 10 минути. Мисля, че всичко е просто перфектно. Вау! Пиленцето омекнало. От тук го взимаме и го вкарваме в вече загрятата фурна. Високата температура от котлона ще продължи и в самата фурна, където ще го оставим за още поне 15 на минути. До тогава търпение. Ястието ни е готово. Остава само да накълцаме малко магданоз за финиш. И сме готови за сервиране. Но всъщност не сме. Защо докато не чакате, не се абонирате за нашия канал, не кликнете камбанката, за да получавате известия директно от нас за всичко, което постваме. Тук долу, пък в описанието сме пуснали промокодове за абсолютно всички продукти, които ползваме в рецептите си, така че ще може да се ползвате и с намаление. По този начин вие сте окей, а ще помагате и на нас да развиваме нашия канал и да постваме все повече нови и люти видеа и все по-редовно. А сега сервираме! Мисля, че сме готови. Нашето пиле лютика мирише феноменално. 100% е готово. Готови сме вече за сервиране. О, господи! Абсолютно съм прав. Пилето изглежда феноменално. Пиленцето е изпечено. Сосчето изглежда също абсолютно разтопено и окусено. Ето и тези чушки, за които говорихме и ефекта, който гонехме да постигнем. Слагаме си около месецето. Мирише пикантно, мирише феноменално. Така, това, което ще направим също така е да сложим и малко кисело мляко, което ще го направи като обичайната тика масала, но ние ще направим нашата лютика масала. Имаме кисело мляко,
Ще гарнираме с малко магданоз и ще сервираме с филийка истински хубав селски хляб, който успяхме да вземем от хлебар. С който ще си топим сладкото сосче. Това, дами и господа, е нашата пиле лютика. Това е нашата импровизация на пиле лютика. Надявам се да ви хареса. Винаги може да си я направите и по-люта с нашите люти сосчета. За сега ви оставяме. Следете ни във Facebook, Instagram, YouTube. Абонирайте се за нашия канал, за да има още повече такива люти рецепти. Бъдете здрави, останете вкъщи и следете Spice Files. Минали са 10 минути, мисля, че вече е готово. Така че спокойно можем да копче. Верно ли?